Здравейте, колеги! Първо искам да изразя благодарност за това, че организирахте подобно събитие, тъй като сякаш през последните десетилетия тези, които се занимават с хуманитарни науки, сякаш са маргинализирани, но аз като виждам напоследък млади хора, които се занимават с история, с философия, с антропология, с културология и така нататък, някакси това ми вдъхва една надежда, че отново хуманитаристите и хуманитаристиката ще бъдат в центъра на обществото и въобще на всякакви събития, свързани с социум. Аз днес ще говоря за един философ, който не е чак толкова известен, но е много важен. Значи той е следващия след Августин и реално европейската традиция между Боеци и Бонавентура, това е 12 век, почти нищо не произвежда философско. И един вид те имат достъп чак до 12 век, достъп до текстовете на Аристотел, само единствено през преводите на Боеци. И през 12 век, разбира се, влизат през арабски преводи, после през гръцки, но до тогава Западна Европа познава Аристотел само през преводите и коментарите на Боеци. Сега, философията, както всяка една наука, има свой собствен език, който се различава от тривиалния, от всекидневната употреба на езика, защото в всекидневието всяка една дума може да се използва в много по-широки граници и с много флуидно и неясно значение, докато в философията ти трябва да дефинираш конкретната дума, за да стане ясно, че това е понятие, и когато дефинираш съответното понятие, ти използваш реално термин. Ти вече имаш термин, който се използва с специфично значение в даден контекст и дадена парадигма. Осъзнавайки значението на историята на философията и на езика, например Аристотел в част от своите творби, когато представя предходните философи, използва понятия, но ги дефинира, за да няма двусмислици, неясноти в тези думи, които използва. Например, цяла една книга в метафизика, книга Делта или книга Пета, е отделена специално за термини, на които той дава дефиниции. По същия начин действат и средновековните философии. Значи, когато някой каже, че средновековието е нещо тотално различно от античността и така нататък, това не е точно толкова вярно от културна гледна точка, защото средновековието успява да абсорбира вътре в себе си културните постижения на античността. Тоест имаме някаква приемственост. Разбира се, това са две различни епохи с своите икономически и политически особености, но и културни такива, разбира се, но такава приемственост съществува. Тя не може да бъде отричана, защото Аристотел е авторитет чак до 17 век в Европа. Така че средновековните философи в никакъв случай не обръщат гръб към философското наследство от античността, и то даже от ранния период. Нали, тук е редно да се споменават имената на още от патристиката, Климент Александрийски, Ориген, който по-късно е осъден, апологетите от 2 век, Юстин Философия, Тинагор, от 3-4 век, разбира се, Атанасий Александрийски, кападокийските отци, като Василий Велики, Григорий Богослов, Григорий Нисийски, Амвросий, Медиалански епископ на днешно Милано, Августин, Йоан Златоуст. Разбира се, има и друга позиция, такава на Тертулиан, който риторично пита в опровержение на еретиците: какво е общото между Атина и Иерусалим, между академията и църквата, между езичниците и християните? Ние от своя страна нямаме нужда любопитство след Христа, нито пък от изследване след Евангелието. Ние вярваме и нищо повече от вярата не желаем. Защото това е първото, в което вярваме, и извън вярата не се нуждаем от нищо. Разбира се, това е много крайна позиция и всички отци на църквата, авторитети от ранното християнство всъщност не заемат подобни крайни позиции и да отричат философията. Специално искам да подчертая внимание на дейността на тримата кападокийци и заслугата им при абсорбирането на тази антична философска традиция, особено методологията, понятийния апарат в християнската теология са заимствани от
философията на късната античност, така наречените неоплатоници, примерно. И дейността на тримата кападокийци по време на Втория Вселенски събор в Константинопол, при изработването на Никела Константинополския символ на вярата е нещо много значимо. Те използват вече наличните философски понятия, някои от тях ги репонятизират и ги прилагат в християнския мисловен контекст. Например, използват или репонятизират думата хипостасис, за което ще стане ясно сега при Боеци. Хипостасис при Аристотел, примерно, няма понятийно значение. Аристотел го използва за наличието на нещо действително, като противоположност на нещо привидно. Докато кападокийците, примерно в 48 писмо на Василий Велики, репонятизират понятието хипостасис и при тях тази дума всъщност отличава съществуването на отделното биващо, т.е. партикуларното съществуващо. Взимат първата категория от Аристотел субстанция, първичната същност и го дефинират като хипостасис. Тримата отци не обръщат гръб към разумното обяснение като един Тертулиан, напротив, те използват разума, за да обясняват религиозната концепция, както препоръчва и нашия Боеци в своя втори богословски трактат. Разгледай внимателно казаното и ако ти е възможно, свързвай вярата и разума. Аници Манли Северин Боеци. Накратко, Боеци е философ, който всъщност има много тъжен край, който наподобява края на Сократ. Умира в затвора, но нас ни интересува по-скоро сега неговата философска дейност. Подобно на Аристотел и подобно на византийските философи, той всъщност се стреми да използва по коректен начин термините и особено затруднение изпитва, когато се налага да преведе някой от тях от гръцки на латински език, тъй като все още в латинския тогава все още не е сформиран такъв богословски терминологичен апарат. Трябва да се отбележи, за разлика от много други по-късни, по-ранни средновековни философи от Западна Европа, Боеци знае едновременно и гръцки и латински език, което му помага да чете богословските текстове в техен оригинал и да установи значението на всички използвани в тях термини в точния им смисъл. Превеждайки, той става и връзката между гръкоязичния и латиноязичния свят. Той е един вид връзката между изтока и запада. Познава трудовете на Платон и на Аристотел и си поставя всъщност една много амбициозна цел да превежда и да коментира целия Платон и целия Аристотел. Тази цел остава само частично осъществена. В крайна сметка Боеци не превежда абсолютно нищо от Платон, затова и европейците не познават западната част на Европа, не познава Платон с неговите текстове чак до 12 век. Но трябва да се отбележи, че много успешно в около 19 стиха преразказва концентрирано диалога Тимей. Основната концепция в Тимей. За утешението на философията става въпрос за книга 3, поезия 3. Сега, с Аристотел нещата са малко по-сериозни, защото той от Аристотел реално превежда целия Органон. Това са логическите му трактати, като има спорове дали втора аналитика е преведен от него, но някъде около 10 век в днешна Швейцария втора аналитика е преведен на немски език, което дава основание на специалистите по философска медиевистика да твърдят, че преводът е направен въз основа на превода на Боеци. Превежда и коментира категориите на Аристотел, въведението на Порфирий към категориите на Аристотел. Коментарите му към първа аналитика и топика се считат за изгубени и, както белязах, Западът притежава текстовете на Аристотел чак до 12 век само през преводите на Боеци, а през 12 век започват едни преводи през Испания, през арабите, превеждат се метафизика на Аристотел, който до тогава изобщо не е познат, превеждат се диалози на Платон, включително, но и Авероес, и Авицена, и Алгазали и така нататък също навлизат. Ние като четем Сума на теологията, примерно, или Алберт Велики, виждаме, че Тома и Алберт през абзац цитират постоянно философът с главно Ф, което е Аристотел, и коментаторът с главно К, който, разбира се, е Авероес. Усилено с теологико-философски термини, Боеци се занимава в неговия пети теологически трактат, така
е озаглавено против Евтихий и Нестори. Сега Евтихий е представител на монофизитската ерес. Монофизитите, както знаете, са обявени за еретици от Четвъртия Вселенски събор, така наречения Халкедонски, и те твърдят, че у Исус има само една природа и тя е божествена. У него липсва човешката природа, тя е някакси фантазия, тя е просто някакъв образ, някакво украшение, което сякаш е разтворено като капка мед в морето. Тоест Исус е реално притежател само на божествената природа, защото смятат, че в една ипостаса не може да има, нали, две природи, което по-късно е опровергано. Реално, нали, тогава се отделят източните провинции на Византийската империя като отделна църква, нали, арменците до ден днешен мисля, че са монофизити. Другия е Несторий, който също е еретик. Той е създател на несторианството, осъден е като еретик от Третия Вселенски събор в Ефес. Трябва да се подчертае, че идеите му не са точно оригинални, а са въз основа на по-ранни епископи, като Диоскор Тарски, Теодор Мопсиетийски и други. Те реално отричат съединението по същност между човешката и божествена природа и акцентират върху различието между двете природи. Така че те също имат този христологичен дебат, дали в една ипостаса може да има две природи. В този послуг пети трактат Боеций критикува аргументирано монофизитизма и несторианството и обръща внимание към използваните термини и набляга върху тяхната дефиниция. Той трябва да ги преведе, ако трябва да рефонетизира и да дава точни дефиниции. Първият термин, с който Боеций се занимава, е натура, фюзис, природа. Причината да се занимава с природа, а после и с персона, е очевидна. Става въпрос за христологичния дебат за природите на Исус. Как може две различни природи, в случая божествена и човешка, да съществуват в една ипостаса, без да образуват трета природа. Те нито трябва да останат без взаимодействие помежду си, нали, божествената не трябва да преглъща човешката, нито пък трябва да образуват някаква трета бого-човешка природа, което да е нещо съвсем различно. Това реално в богословски език се обяснява чрез понятието перихореза, т.е. взаимно проникване. Един вид те съществуват по взаимен начин, без да образуват трета природа и без да се сливат в един друг, но не остават и без да взаимодействат помежду си. Като се има предвид, че сложността от доказването на това през традиционната логика на Аристотел, че три лица могат да имат една и само една същност, с който проблем Боеций между другото се занимава в първия теологически трактат, как Троицата е един Бог, а не трима богове. И въобще християнската религия не може да не изпитва нужда от философия и от логически апарат, с който да аргументира своите позиции. В крайна сметка те правят една метафизика, религиозна метафизика. Една от целите на трактата е да бъдат опровергани възгледите на монофизитите и на несторианците, но за тази цел трябва да се уточни какво се има предвид точно под тези използвани термини, като лице и като природа. И тези неща, както казах, касаят природите на Исус и неговата ипостаса. Сега, той трябва да даде дефиниция за природа, за да стане ясно, че природата не може да бъде една и съща от човека и от божествеността. И тя не може да бъде реално и от един и същ логически и онтологически ред с персона. Той трябва да направи някаква разлика между лице и природа. Дава 4 дефиниции за природа, като започва от по-общото определение и достига до по-тясно дефиниране. Първата дефиниция може да бъде изказана за всички предмети и в дефиницията са включени както акциденциите, т.е. случайните характеристики, така и субстанциите, защото и двете могат да бъдат схванати от интелекта. Първата дефиниция е по-обширна. Природата е присъща на онези предмети, които понеже са, могат да бъдат схванати по някакъв начин от интелекта. Тоест всяко нещо, което има битие, може да бъде схванато от човешкия интелект и това нещо притежава природа. Втората дефиниция за природа може да бъде изказана само за субстанциите и за телесните и за безтелесните, т.е. за Бог, ангели, числа и така нататък също. Природата е това, което може или да действа, или да изтърпява въздействие. Примерно Бог действа, докато аз мога да извършвам разни действия върху числата, които също са безтелесни субстанции, да ги разделям, събирам и така нататък.
Третата дефиниция за природа се отнася само за телесните субстанции и гласи така. Природата е принцип на движението чрез себе си, а не акцидентално. Т.е. не се движи чрез външни случайни сили. Сега, тази дефиниция, която нас ни интересува, е четвъртата. То се отнася до показване на свойствеността на предметите, че е различна природата на всеки един предмет. Тоест, примерно, различна е природата на златото от среброто. И затова тук набляга върху видовото различие и дефиницията, която дава именно, че природата е видовото различие, специфика, диференция, придаващо формата на всеки един предмет. Повтарям пак. Това е видовото различие, което придава формата на всеки един предмет, а формата е конкретният акт на биването, това, което материята приема. С тази последна дефиниция вече може да направи разлика между божествената природа и човешката и да ги сравни, които са нужни за христологичния дебат. Сега, за да обясняват илюстративно как може две природи да съществуват в една и съща ипостаса, византийските философи често дават пример с златото и среброто. Представете си, имам злато и сребро, разтопявам ги и образувам един пръст. Реално това ще е един предмет, нали, една ипостаса. Но вътре в тази една ипостаса ще има две различни природи, злато и сребро, които няма да образуват някакъв трети елемент, няма да образуват нещо различно, а ще запазят своите свойства. От друга страна, те ще взаимодействат помежду, ще проникнат един в друг, перихореза. И нали, ако реша някой ден да ги разделям отново тези две природи от едната ипостаса, те могат да бъдат отделени една от друга, тъй като имат различна температура на топене. И в крайна сметка ще разруша ипостасата и ще имам две различни природи, злато и сребро, без да са си променили своята природа. Когато Боеци се занимава с дефинирането на природа, той има възможността да използва философската традиция преди него в латинския свят. Но когато трябва да пише за лице, той има сериозен проблем, какъвто имаше и реално Августин. Но за разлика от Августин, Боеци знае много добре гръцки и разбира какъв е конкретният проблем с понятията и го разрешава. Августин с трактата си De Trinitate за Троицата въвежда понятието персона в латиноязичната традиция, което понятие има много важна роля в Никео-Константинополския символ на вярата. Но Августин намира интуитивно латинския превод на текста проблематичен и то въпреки, че не знае достатъчно гръцки, но все пак добре е запознат със съдържанието на латинските понятия. Проблемът, който Августин вижда е, че гърците правят разлика между оисия, хипостасис и просопо. Като ако хипостасис се преведе на латински като субстанция е проблем. Защото тогава реално ще се вкара множественост в Бога. Това е важно да се отбележи, защото трябва да се казва, че Бог е една същност, т.е. една оисия, една есенция и три лица. Unam essentia, tres autem personas. Три отделни лица. Но ако се каже и три субстанции, una есенция, tres substantias, тогава ще излезе, че има множественост в отделните ипостаси. Затова Августин в латински език продължава да употребява думата персона, но без да дава дефиниция. Както отбелязах преди малко, гърците под хипостасис имат предвид първата същност по Аристотел. Конкретното нещо. Примерно, ако човекът сам по себе си е втора същност, то първата същност ще е конкретният човек. Цицерон, Цезар, Платон и така нататък. В крайна сметка Боеци среща същите проблеми, които среща Августин, но той успява да го разреши. В крайна сметка той превежда в своя пети трактат лицето с персона, но персона е превод на гръцката дума просопон, което когато Василий Велики разбира, тъй като първоначалното значение на просопон е театрална маска, не остава много доволен, но просто Боеци експлицитно уточнява, че няма друг избор. И така лицето се обозначава с персона. Хипостасис пък го превежда като субстанция, а оисия си остава есенция. И дава дефиниция за това какво е това персона и казва, че персоната е индивидуалната субстанция на разумната природа.
Въпреки че хипостасис го превежда като субстанция, той знае, че с тази дума в гръцки език се обозначава онова, което той иска да дефинира като лице. Макар и с персона да превежда просопон, може би това е причината веднага след дефиницията за лице, той експлицитно да обясни на читателя с едно пояснение, че с тази дефиниция ние определяме това, което гърците наричат хипостасис. Също така Боеси отбелязва, че единствено отделните биващи неща, т.е. персоните, лицата, притежаващи разумна природа, т.е. Бог, човек, ангели, са единствените, които могат да бъдат обозначавани с понятието лице. Значи коня, почето, котката и така нататък, те нямат лица, те са просто индивиди, защото нямат уникални характеристики и защото нямат разумна природа. По-късно тази дефиниция на Боеси, разбира се, е атакувана фундаментално от Ричард Сен Виктор, който когато през 12 и 13 век отново става актуална темата за персона. Реално проблемът, който Ричард забелязва в дефиницията на Боеси, е това, че трябва да има задължителна разлика между лице и субстанция, защото когато питаме за лице, ние задаваме въпроса кой. Кой е той? Той е Цезар. Докато когато питаме за субстанция, ние задаваме въпроса какво е това, стол, маса и така нататък. И новата дефиниция за лице, което по-късно Ричард дава, е несподелимото съществуване, екзистенция incommunicabilis, което означава, че персоналните характеристики на конкретното съществуващо лице са характерни конкретни за него и не могат да бъдат споделени с някой друг. И по-късно се намесват и Бонавентура, и Тома от Аквино, и Пиер Жан Оливи, Дън Скот, Суарес, чак можем да стигнем до Кант, но с това няма да се занимаваме сега. В заключение бих искал да кажа, че Боеси безспорно е един от най-значимите философи през средновековието и може би най-значимият философ през късната античност, ранното средновековие, поне за западната цивилизация. Превеждайки и коментирайки логически съчинения на Аристотел, Боеси завещава на средновековна Европа тези ценни трактати и също така модела на съотнасяне на християнската религиозна догматика с античната логика, който ще бъде определящ за философията поне до края на 12 век. Той е един от тези философи, които имат сериозен и значим принос за създаване на философския език, благодарение на сложната задача, която осъществява с превеждането и дефинирането на гръцките понятия през ранното средновековие. И не само, той е след онези, които не позволяват постиженията на античната култура да потънат в мрак, а ги абсорбират в християнското мислене. Той е създателят на първата метафизична християнска система на Запада, наричана специалистите по средновековието субстанциална метафизика, защото основното понятие, на което се опира, е субстанция. А най-известното му съчинение за утешението на философията, написано в Павия, чакайки смъртната си присъда, остава паметник и образец на високата латинска култура, съдържащо много философски и богословски теми вътре в себе си. И това съчинение реално е предназначено за всеки човек, изпаднал в отчаяние и е пример за това, че в най-безнадеждни моменти, чрез философията могат да се направят велики дела, даже и в затвора.